Ona veli. Dobar večer, prijatelji. Dobar večer, prijatelji od групата на квартал Ораново. Това е групата от време оно. Тя беше, била е и ще съществува. Живи и здрави, приятно прекарване с нашата група и моля, ако нямате нищо против, са аплодисменти. И честита нова година! Като сте сигурни после да се на една година и 3 месеца. Отличие. Ами...